По едно време Иван споделя нещо много важно. Вижда, това са само ония неща, които съм ги запомнил. Вижда видение, една ръка му поднася един златен светилник и едно знаме. И му казва: Иване, вземи този светилник и това знаме ти да го раздееш. Идва радостен при мен и ми казва: днес, казва Господ, ми даде така. Викам: слава Богу, Иване. Знаеш какво значи това? Какво? Светилника, това значи Словото Божие. И това Слово Божие на тебе даде да го разпръснеш по целия град. И това ще стане. Това не е случайно. След известно време вижда друго наведение. Вижда своя приятел, колега, по звание, и този сержант, и го вижда къде се валя в една марсотия. Днеска видях, каза, еди кой Арминов, така се казва Димитър Арминов, видях го, казва, къде се валя в марсотия. Иване, пази си от този Арминов, защото той ще ти предаде. Няма. Ще ти предаде. Бъди уверен. Минаха 10 дена, получил някаква силна духовна сила да му каже. И той отива му казва насаме: така и така, Господ ми се ви, така и така положението. Иване, какво ще правиш, казва? Ако се уволниш пенсията? Пенсията не ми трябва, казва, аз имам друга пенсия вече. Ами Апостолов, и той вика: вярва. И като иде от дома, радва се той човекът, а мен вряла вода ми по пари. Казвам, че го както си е. Вряла вода ми по пари. Иване, грешка се направи. Що си казал? Нищо, каза, нека да бъде, нека да знае, че ние сме свидетели на това и той знае за това и е предупреден за това. Хубаво. След 10 дена, пак не мина много време, Иван чува ясен глас. Христос му казва: Иване, дойде часът ти да свидетелстваш за мене. Но не се бой ни от хули, ни от подигравки, нито от оплюванията. Аз ще бъда с тебе. Сменява се от пост и дежурно му каза: бегай при началника. И отива при началника и му каза: Иване, верно ли това Арминов, което каза? Верно е, другар началник, защото аз отдавна чаках това време да дойде да ми извикате. Цели 6 месеца минаха от тогава насам. Това е юли месец, август, септември, октомври, ноември, декември.